И здравейте, приятели! И днес, тъй като ще имаме онлайн една седмица, ще подредим заедно шкафа. Сега ще ви го покажа. Ето шкафа. Малко по-надолу. Ето това е ми шкафа. Ето тук. И заедно с вас днес ще го наредим. Т.е. всичките ми учебници ще ги подредим там. И нека да започваме. Приятели, не можете да внимавате, че виждате само краката, но виждате, че виждате учебниците. От раницата си вече изкарах два учебника, които единия успял вече с мачко, математика. Това са изборниците за домашно. Те откриват цялата купчинка за просто сборници. Сега ще ги разделим папки с просто сборници. Така. Ето ми е раниците, не ще снимая. Ето ми е чанта, в която даха учебниците. Даже тук виждам, че е пълна разтория, но толкова разтория, че има една разкопчана папка, в която и ще започнем. Да видим всичко ли си е по местата. Всичко си е по местата. Папката по човека и обществото. Да. Тя открива пък купчинката с папки. Такива интересни папки от озона. От озона. Така. След това... Ужас. След това идва Мати Ема, на която ще купя обличка. Вече по-нататък, сигурно няма да е на видео. След така малко по-пред да дойда. И след това четене. Малко с къса, няма нищо. Тя отдавна се сега. Четене. След това част на класа. Да, от страната на правилата, част на класа. И след това тетрадка по български език за развитие на речта. Така тетрадка. След това английски. Най-нелюбимата ми папка. Сигурно английски. От математика стана английски. Така. След това човека и природата. Едно от любимите ми. Даже правих проект. Сега ще го покажа. Но мисля, че преди да почнем с подреждането, ще ви покажа проекта. За природа. Български език. Един от най-любимите ми предмети, защото не е много лесно, но такъв по-спокоен проект. Български уч. Също един от любимите ми предмети. Можете сега да разберете кои са любимите предмети, но основно любими са ми български и математиката. Това ми е математика, тук се вижда тетрадката ми леко. И нека да започваме с подреждането на шкафа. Първо, преди да почнем да го подреждаме шкафа, ще изпразним, нали, всичко, което има вътре. Ама всичко. Долен, горен, рафт, всичко изпразням и заедно всичко ще наредим. И нека да започваме. Преди да започнем, преди да започнем да изпразним тази красота, нови участник. Това е моето коте, наречено Съкъс. И тя ще ми помага да нареждаме заедно учебниците. В шок. Знам. Хора, избягват ма. Това чудовище избяга. Той иска да избяга. Но защо? Продължаваме след като изпразня красотата. Приятели, буквално изпразних един рафт. Целият ми стол е заед с неща. Долу имам папки. А горе на бюрото да ни говорим какво става. Приятели, вече изчистих всичко от двата рафта и сега предлагам да почнем да ги чистим, да ги вършим по-скоро. И вратата също задължително ще е отцапана с нещо. Приятели, за мен телефонът стои максимално на неудобно място, но за да ви покажа как именно ще го чистя. Боже, ето тук няма препарат, трябва да ходя за другия, за да ви покажа, нали, как ще се върви самия процес, пък аз представям и да сменя бутилката с препарат, защото тук няма абсолютно нищо. Това може да се каже, нищо не знам. Отивам да сменям. Приятели, върнах се, тати ми напълни тук някакъв клинер. И почваме да чистим. Първо ще почистя този работ. После тук и първо може даже вратата да изчистим. И нека да почваме. Това. Приятели, завършихме с вратата. Изчистихме. Сега е бриля. И продължаваме с място, което не е много чистичко. Не.
Навираме се вътре в шкафа. Бършим. И когато го избършим, ще се върнем. Приятели, избърсах абсолютно всичко възможно. Тук. И сега предлагам да приготвя нещата за долния рафт и просто да ги подредим. Почвам да ги приготвям. Приятели, това е шивото, което го виждате на земята, е тук за долния рафт. Колко странно да ви звучи, не знам, но това всичко, без тази папка, където е тук с ръчицата, това ще бъде на долния рафт. Тук не се вижда още, обаче имам 3 платна от Пепко. Да, Пепко и една палитра от книжарницата. Мисля, че имаше в Пепко, ама аз се взех от книжарницата. Така. Започваме да подреждаме. И няма да мисля пак там на най-неудобното място за мен телефона, ми ще го преместя на някое друго място. Приятели, мисля, че това място е най-добърство, защото тук и ви и аз виждам, нали какво правя. Да. Това почваме да пълним. Кое е това, бе? Нищо. Така, почваме с най-навътре, вече стои. Това ще стои най-навътре. И ето това. Не, играчка. Не знам защо. Някакъв антистрес ми същи играчка. След това идват две такива кенчета, в които някой път ми стоят училищните маркетчета. Но разбира се, няма училище, защото сме грипна и сме онлайн, което е щастие за всяко дете. Но не и за първи клас. След това в края, съвсем е такова в края, ще сложа ето този огромен лив, не мочета, на който му го няма стрелката. Да, такив. Не обръщайте внимание тук на парното с ни мои чорапи. Така, не знам, мои са само. След това слагаме в края, съвсем в краечето, ето този органайзер на Барби, който ми стоише в старата стая, където беше преди, с химикали на бюрото. Си го слагаме тук най-преди, защото тук някакъв път се видя химикали, ножици и така нататък. Този органайзер някъде ще се мъча да ги бутнете и двата треугълника. Или всъщност сега ще го оставя за големия рафт, защото кога сме онлайн, нали да не си играя да вади треугълник, просто ще отворя шкафа и ще го изкарам. И да си вади треугълника, тъй че той чива загоре. Те това е такива две гъбички за дъската, която имах ейдко, обаче я се махнах, защото някакси вече нямам време да си играя, нали? Тъй, че ние ще прибера в ето това кашонче. Ето това кашонче, дето имам разни свещички и отгоре имам едно лепило, което ще иде в дъното. Печивата. И ако чувате някакви звуци, сигурно е от котката ми. Ето това е папа. Някакви бели, това също отива отзади. Това лепило хора махам от това. Така, опа. Ей така някак се получава. След това е такава записка от Кристияна. Да, абонирайте се за нейния канал, ще поставя в коментарите. Така. След това е такива Merry Christmas гумички. За Коледа и бяха. Сигурно няма да искат да стоят, ще трябва да ги прибираме. Не, става така. Имаме такова за Тиксо, който нямам в момента, не съм купила още. Не имам го, всъщност имаме такова за Тиксо. С посетки не трябва, ще го сложа. Що? Хайде, да ви кажа. Така, след това е такава хемлинска украса. Ще сложа и това чашка. Ще днесла си. И ние, като си може по-бързо би трябвало да я прибера, защото не е всичко съсипи. Ето тук е това всичкото. Ето такова да идва, има пак някакви там играчки. Ще го слагам. Ето. Добре. След това имаме такава чашка. Ние вече не знаем къде да я сложа, тъй че сигурно е тук ще я сложа. Да, за ние вече не стане в място, затова слагам на горния рафт и такова долу, без и това. Това е тук. Така, след това имаме такова манинко. Стич. И него е такова отвърлям. Такова ще е това. Фумастри, лепила, не знам какво си. Не знам къде да слагам, но за да се ориентирам. Слагам и тези двете папки.
чаша, не знам къде да е потом тази чаша. Чайте видим дали ще се отвори. Килима. Е така. Добре. Затвори се. Какво стана? Нищо не стана. Е така, добре. Така. И забравих да ви покажа какво прави за планиците. Ето, слънчева система. Е такъв ми е проектът. Такива сладкарски звездички с черни тук. Светлина с блока. И е такива планети. Което свети, тук има лампичка монтирана. Демс. Така, след това слагаме и това с палитрата директно и така. Догоре. И е тук. Една маска от един рожден ден, дето правихме. От на Кристиян рожден ден по-точно. Е такова короми. Органайзър вътре с всякакви работи. И най-добри приятели така. Не знам за какво е, не знам от кого е, за кого е. Да, ви искам да скажете и аз си го държа отгоре. Пак. Сега се връщам, защото ми звънят. Продължаваме. Свърших разговора. Такова шкафче и в принцип завърших с долния. И ми остава само тук инфомастри, химикали и основното учебниците. Ще си приготвя ето тук двете кръчинки учебници и там така вече някакси ще се ориентирам. Как да подреждам всички химикали и маркери. Приятели, приготвих двете купчини, папки с учебници и просто учебници. Методилно помагала. Местим се ето тук. Това ще дръпна. И ето така сядаме. Не знам точно как да ги разположа. Тъй, че да. Някакси нещо ще мислим. Но моето първо предположение е да сложим тези папки. Първо тях да ги наредим. Съкъзо! Сега само да спокойствате. Така. Тук имам още учебници за време да сложим долни раз, но след като приключим видеото пак ще ги сложа. Така. Какво сега смятам да направя? Първо да путна всички учебници вътре. Поред. Поред да се опитам да ги направя. Как поред да ги направя? Сега, почваме от часа, който имаме най-рядко. Това е човек общество, защото него го имаме само веднъж на седмично в четвъртък. Мисля да не ги питам много навътре и така да ги правя. Но пък да, навътре и така ще ги питам. Всъщност, ако ги слагаме ето така прави, всички учебници, ако ги сложа ето така. Дали тук ще има място за една купчинка? Не мисля, че ще има място. Ще само нещо да пробвам, дали да стане някакъв се разтаковам и се връщам. Приятели, уредих се точно как да ги направя. И ще ги направя по този начин. Така. Първо е те просто учебници, ето ще ги кача горе. Така. Почваме с следващия порядък с час. Това ни е на нас. Човек е природата, защото го имаме 2 пъти седмично. Да, английски ни е повече, отколкото човека е природата и обществото. Някакси би ми се искало повече да имаме човека е природа, отколкото английски. Но какво да направим сега? Така, следващия порядък с час. И английски, разбира се. Да. И оттам нататък не знам как да ги разпределя, защото четене е български. Български. 2 пъти седмично. Ако не смятаме развитие на речта, български ни е също 2 пъти седмично, тъй като единият част ни е в учебника, другия част ни е в учебната тетрадка номер 1. Ако смятаме развитие на речта, то 3 пъти седмично, да. Да, днес имахме развитие на речта. Всъщност, изкарвам български. Четенето ще го проверим след малко. Сега имам просто учебници, просто сборници по български и математика. Сега ще ги извадя и ще ги сложим в двете тези папки. Български и математика. Мисля, че е брутална идеята. Да започваме.
приятели, само 3 учебника. Български и математика. Слагам ги. Там. Така. Слагаме речета и този малкия сборник. И прибираме такова. Българския постоянен част ми е математика, затова той ще бъде на първо място, защото всеки ден, освен петък, математика имаме. Не е много печално, нали по-печално е, че българския е няколко пъти само. Пък така искам да имаме български като постоянен част и него. Да. Събираме. Така. Приятели, прибрахме всичко. И сега слагаме просто спорт. И това беше цялата работа. Не се странно, добре. Сега почваме да подреждаме тези другите маркери, деца ми. Маркери, как да се кажа, не знам. Както искате да ги наричате, но аз ги наричам маркери. Така че да. Това вентилатор ще домашно тук. Е, там ще. Стига са бързи, да. Как да говоря за това вентилатор? Ето. Има, Боже Господи, вентилатор. Вентилатора съм видяла работа, го махам тук. И слагаме абсолютно всички марки. И така всички химикали. Това са химикалите, които не мога да ги нося в училище. Тоест такива училищни химикали, така може да се наричат. Така. Сега слагаме такива етикетчета за бележки. Да спиша разни бележки е тук. Сега слагаме такива 2 триъгълника. Ето го ги слагаме. И ето такова, за маркерите. Само да ви кажа, маркерите са от тези миришещите маркери. Мириша. Такъв дезинфектант е тук отзади. И край. Всичко е готово. Приятели, ако ви хареса това видео, моля абонирайте се за канала и харесайте това видео. Ще се видим в следващото. Чао!